Здравейте, това са новините в 12. Аз съм Петя Кузева. Днес е 8 март, международен ден на жената, който почита борбите на нежния пол за равни права по цял свят. Честит празник на всички дами. Обичайте се и бъдете обичани. И към актуалните теми. Аз съм за нормализиране на отношенията с Русия. Това заяви лидера на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в кулоарите на Народното събрание. Той коментира и огромните загуби за страната ни от неосъществените енергийни проекти. Аз съм за нормални отношения с Русия, за падане на санкциите срещу Русия, за признаване на Крим като руска територия, тъй като там беше проведен референдум и хората се произнесоха. За нормализиране на отношенията Русия-Европа, ние сме част от Европа, тъй като влошаването на тези отношения, това беше направено под диктат от САЩ. Знаете, тук дойде Хилари Клинтон, спря АЕЦ Белене 10-та година, 11-та. След това дойде сенатора Маккейн, спря Южен поток. И България загуби милиарди. Ако тези проекти бяха реализирани, сега може брутния ни продукт ще е 10% и 15% по-висок. Защо тогава русанците се отказаха от хъба, гордостта на господин Борисов? Хъб, веднага ще ви обясня прагматично, защото този хъб, до него трябва да отстигне тръба. Това е едно много сериозно вложение, стотици милиони, не знам, може би милиарди под морето. Където излиза на едно място, наречено хъб, и оттам нататък не е ясно, този газ, който от Русия ще се пусне, къде отива. Докато при един тръбопровод, дали ще бъде Южен поток или сега, в случая Турски, ние имаме вече едно трасе, което ще стигне до, вероятно, и до Италия, до западни държави, Австрия. Това вече за Газпром е разбираемо и изгодно. В крайна сметка, те, разбира се, търсят икономическата изгода. Въпросът е, че и ние имаме да бъдем газопреносителна страна. Ако това трасе Турски поток сега по някакви причини бъде изместено, спряно или не мине през България, ние ще губим. Губим просто като страна, като икономика. Още на мини от Народното събрание само след минути. Междувременно турският президент Реджеп Тайип Ердоган заяви, че няма намерение да се откаже от сделката за руските ракетни комплекси С-400 и смята въпроса за приключен. Това каза в интервю за телевизия 24, ден след като стана ясно, че Съединените щати ще преразгледат участието на Анкара в програмата за изтребителите от пето поколение F-35, ако Турция не се откаже от сделката за руските ракетни комплекси. Темата с С-400 вече е завършена. Няма да я изоставим по никакъв начин. Ние се договорихме с Русия. Може би ще има съвместно производство, заяви Ердоган. Сделката е финализирана и въпрос за някакво отстъпление от нея изобщо не стои, въпреки натиска от определени кръгове върху Турция. Още по времето на президент Обама искахме да купим американските Patriot, но нищо не направиха. Говорихме и с Тръмп и още 17 месеца не се получи нищо ново. Сигурно след доставките на С-400 ще поискаме и С-500 от руснаците, каза Ердоган. Ердоган каза, че заради сделката с Русия, Турция е обект на заплахи от страна на САЩ, включително с аргумента, че наличието на С-400 на турска територия ще създава проблеми на радарите на F-35. Турски експерти обаче извършили обследване и доказали, че няма подобна вероятност. Още повече, че Анкара е сплатила 1 милиард долара авансово за изтребителите. Никъде не съм подписвал, че всичко ще се купува от САЩ. Да не би те да ни питат, когато закупуват нещо. Не. Турция също е независима страна, не роб. Това е нашата зона на свободата. С Русия предприехме необходимите стъпки, подписахме споразумението при изключително благоприятни условия и през юли очакваме първата доставка, посочи Ердоган. По-рано в сряда Владимир Ермаков, директор на отдела за неразпространение и контрол над въоръженията на Руското външно министерство, заяви, че договорът за доставка на ракетите С-400 Триумф за Турция е в ход и се изпълнява строго по график. Опитите на Вашингтон да провали доставките на С-400 за Турция показват слабата позиция на САЩ на оръжения пазар, коментира той.
Договорът за доставка на С-400 в Турция е в етап на реализация и се изпълнява строго по график. Целта е да приключи до края на тази година. Ние сме информирани за натиска, който така безцеремонно оказва Вашингтон върху Анкара с цел да провали тази сделка. Ние определяме това като опит с политически средства да се подкопаят позициите на основния конкурент на глобалния пазар на въоръженията. Това е демонстрация на слабата позиция на САЩ, които са неспособни да предложат на световния пазар нещо по-добро от нас по отношение на цените и качествата на военната продукция, смята Ермаков. Държавният департамент заплаши Анкара с въвеждането на санкции за закупуването на С-400. Представителя на Държавния департамент Робърт Паладино отправи това предупреждение пред журналисти и посочи, че под въпрос ще бъде поставена възможността за бъдещи оръжейни доставки в Турция и шансът да попадне под американски санкции е много вероятен. Той отбеляза, че страните, разполагащи с С-400, попадат под действието на закона за противодействие на противниците на Америка чрез санкции. И отново към парламента. С гласовете на ГЕРБ и ДПС на първо четене бяха подкрепени промените в закона за вероисповеданията и за опрощаването на дълговете им, най-голямата част от които са на главното мюфтийство. Законът бе приет с 109 гласа за, 24 против и 3 въздържали се. От Обединени патриоти не подкрепиха законопроекта. Ако депутатите в пленарната зала одобрят промените и на второ четене, ще бъдат амнистирани дълговете на всички регистрирани вероисповедания у нас на обща стойност 8 милиона 267 хиляди лева. Като 8 милиона 106 хиляди са дълговете на главното мюфтийство. Преди обсъждането Павел Шопов от Атака поиска то да бъде отложено, защото не е изтекал необходимият срок от заседанието на ресорната комисия. Той поиска още и позиция от Министерството на финансите по темата. Според Шопов липсва обществен дебат по този въпрос. Всъщност, уважаема госпожо председател, няколко процедури имам и те са наложителни. Първо, вчера Комисията по вероисповеданията разгледа законопроекта в 15 часа. Има изискване според нашия правилник да влизат законопроекти за разглеждане в пленарна зала, ако са изминали поне 24 часа. Това е първо. Второ, тук трябваше да бъде министъра на финансите, всъщност който следва да бъде главно действащо лице. Касае се до опрощаване на пари в полза на държавната хазна. Как без министъра на финансите, който не си е казал мнението, да разглеждаме този законопроект, който е прецедент. От тук нататък се отваря една такава възможност за кой или не. Всеки може да поисква такива опрощавки. Защото в 1956 година се е случвало такова нещо, една година след като съм се родил. Тогава другарите решили да опростят вземанията на физически лица, задълженията на физически лица, произтичащи от данъци, защото в годините след 9 септември са натресли такива данъци, които да направят безсмислено правото на собственост и хората да се отказват от собствеността. Но 56-та година с априлския пленум се приел, дайте да се успокои малко обстановката, и после 2011 година, които бяхме тук в тази зала, направихме нещо подобно по отношение на задължения на майки, получавали неправомерно и ни детски надбавки. И сега третия случай, така че тук трябва да дойде министъра на финансите, който да каже своето мнение по този съдбоносен, бих казал, много важен финансов въпрос. Разбрах, друга комисията, госпожо председател, извинявайте, аз можех да ги взимам за по две минути всичките тези искания, защото всяко едно представлява отделно мое съображение. Тук водеща трябваше да бъде комисията по бюджет и финанси, защото се касае до опрощаване на държавни вземания. Даже не е комисията по вероисповеданията, не знам, що на комисията по вероисповеданията беше натресена като на ведуща комисия този въпрос. А комисията по бюджет и финанси не се произнесе, тя нищо не каза, тя изобщо не беше сезирана. И още нещо. Не е госпожа Минова отвънка ОПОП да приказва глупости за ужас за националната сигурност, а тук парламентарната група на БСП да дойде, да влезе в задълженията си и да участва в отхвърлянето на това безумие, което днес ни предстои. Не е госпожа Минова да говори за сделки, нека да дойде, ако има сделки, да каже какви са те и да ги докаже.
ние също бихме изказали съображение в тази насока, бихме подкрепили. Аз също имам такива съмнения, да видим дали е така или не е така. И формално правя две предложения. Едното да бъде отложено днешното гледане на законопроекта. Нещата са страшно суров вид. Липсва и дебат в обществото по този въпрос. 2-3 дни горя огън, така дига се дим, вчера се разгоря пожара. Шопов, моля, и днес го вкараме в пленарна зала. Надскочихте времето на процедурата. Да, затова това е едното ми формално предложение. Ако то не бъде възприето, да бъде отложено разглеждането на законопроекта, да бъде повикан министъра на финансите, малко от малко да получим автентично мнение, становище и позиция от Министерството на финансите. Благодаря. Благодаря ви. Професор Станислав Станилов коментира, че не Обединени патриоти, а самият дебат дели българите. Този законопроект е в нарушение на Конституцията. Той посочи и отбеляза, че само президентът може да опрощава задължения. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, нямах намерение изобщо да се изказвам, но тук става нещо, което не е в ред и нарушава Конституцията, законодателството в България. Първо, искам само да кажа на господин Цветанов, че не Обединени патриоти, а самия дебат дели българските граждани на едни, на които могат да се обръсят дългове, на други, които не могат да се обръсят дългове. Това първо. Второ, господин председател, този дебат нарушава Конституцията, тъй като по Конституция единствената институция, която може да опрощава държавни задължения, задълженията към държавата, това е президентът. Народното събрание не може да опрощава никакви дългове с никакви закони. Прочетете тази конституция и тогава вкарайте такъв законопроект, тогава направете такъв дебат, иначе няма смисъл да се дебатира до кога това ще го правим. Процедурите за отрицателен вот и фактът, че законопроектът се прегласува по искане на Цветан Цветанов, предизвикаха недоволството на Николай Александров от партия Атака. Благодаря ви, господин председател. Първо да честим празника на нашите колеги, не само на всички жени в България и по света. Тя е така, господин Хамид, това е по-нестандартен възел. Благодаря ви, че забелязвате. Колкото до това, аз гласувах против чисто по икономически съображения. Надали в залата колегите, които са икономисти, ще се намери някой, който да може да обори тезата и да каже колко е необходимо ти да се откажеш от едни приходи в хазната и да създадеш прецедент. Защото ние направихме именно точно това нещо. Гласувах против, защото убеждението ми е такова, че когато тръгнем да създаваме прецеденти и създаваме верига от прецеденти, накрая системата, в която създаваш тези прецеденти, тя умира, т.е. тя се разрушава отвътре. Това се представляват катастрофични явления за самата система. Няма как ние от групата на Обединени патриоти да подкрепим едно такова нещо. Надали ще намерите и финансов министър, който да ви каже, че с лека ръка би подкрепил в хазната да не влезнат 5 лева и да опрости примерно 5 лева. Това нещо може да го обрисувате по всякакъв начин, може да го облечете по всякакъв начин, но не това е начинът, по който вие го направихте днес. По този начин няма да решите проблеми, по този начин ще създадете допълнителни проблеми. Тук гласувах и против поради една друга причина. Госпожа Караянчева допусна и една грешка. Когато покани да се изчетат мотивите на вносителите, двамата вносители, Мустафа Карадая и Цветан Цветанов, бяха в залата, но никто един от тях не ги изчете. Изчитането на мотивите става от друг народен представител в случая, че тези, които са носители на законопроекта, не присъстват физически и не могат да защитат мотивите си пред залата. Няма как да подкрепим такова нещо. Колеги, бъдете по-разумни. НАТО ще се нуждае от 6 до 9 месеца, за да подготви отговор на предполагаемото разполагане на руски оръжия, забранени от договора за елиминиране на ракетите с среден и по-малък обсек. Това заяви говорител на Британското министерство на отбраната Джеймс Франклин.
След 6 до 9 месеца ще получим конкретна позиция от НАТО. Това може да включва или да не включва разполагането на нови ракети с наземно базиране в Европа, но по един или друг начин трябва да вземем окончателно решение как да отговорим на новата заплаха, която Русия поставя, заяви британският служител. Той твърди, че в продължение на 5 години Москва уж не е спазвала условията на договора за ракетите със среден и малък обсек и вече е разположила в Европа ракети, забранени от договора. Британският министър на европейските и латиноамериканските въпроси Алан Дънкън изрази надежда, че Русия ще се върне към спазването на договора. Той каза, че за сега НАТО няма да разположи наземни ракети в Европа. Освен това, Дънкън претендира за право на Великобритания да предприеме превантивен удар. Никога не сме казвали, че първи няма да използваме ядрени оръжия и не трябва да го казваме, заяви той. През февруари руският президент Владимир Путин обяви, че Русия няма да бъде първата, която ще разположи ракети в Европа, но в случай на разполагане на американски ракети в Европа, те ще бъдат принудени да предприемат огледални мерки. НАТО сметна изявленията на Путин за неприемливи. Съединените щати, страните от НАТО, твърдят, че Русия нарушила договора с ракетата 9М729. Русия подчертава, че тази ракета не противоречи на условията на договора. Европейският съюз ще стартира телевизионен канал на руски език. Основната му задача ще бъде да предоставя на рускоязичното население западната интерпретация на събитията, които се случват в света. Това съобщиха за известие няколко източника от структурите на Европейския съюз, запознати с хода на подготовката. Телевизионните екипи ще бъдат позиционирани във всички руски региони. Първоначално те ще излъчват в интернет, като проектът в момента е на етап усъвършенстване. Според източниците на изданието се предвижда каналът да стане комерциален и да стигне до етап на самодостатъчност за няколко години. Финансирането на новата медия ще се извършва от Европейския съюз и частни инвеститори. Според експерти обаче, подобна инициатива говори за безпомощност на европейската информационна кампания, която Западът се опитва да разгърне в Русия. Евросъюзът отдавна искаше да направи нещо подобно, т.е. европейската интерпретация на събитията да контрастира с информация от руските държавни медии, разказа един от събеседниците на Известия. Според инициаторите на проекта, целевата аудитория, която е готова да приеме европейската гледна точка, излъчена по телевизионния канал, е около 18% от руското население. Съединените щати заплашиха с санкции трети страни финансови институции, търгуващи с Венецуела. Това потвърди Джон Болтън, съветник по национална сигурност на американския президент, цитиран от ТАСС. Руският външен министър Сергей Лавров определи мерките като арогантни и неправомерни. По думите му, това показва, че на САЩ им липсват дипломатически методи за решаване на конфликтите. Проследяват се всички арогантни и неправомерни изявления на Вашингтон. Това е още едно доказателство, че американската дипломация бързо губи и вкус, и способността си на дипломатически методи и преминава на език, който никога не е бил характерен за дипломацията, заяви руският външен министър. Така Лавров коментира и заявлението на специалния представител на САЩ по въпросите за Венецуела Елиот Абрамс, който не изключи варианта, че Вашингтон може да въведе санкции срещу трети страни и компании, свързани с правителството на Венецуела. Отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постъпателно. Москва ще продължи и в бъдеще да подкрепи организацията. В това увери руският президент Владимир Путин след срещата с генералния директор на ЮНЕСКО Одри Азуле в Кремъл, цитиран от руския Първи канал. Путин каза, че тази година се отбелязва 65-та годишнина от членството на Русия в ЮНЕСКО. Той напомни, че във връзка с това са планирани редица събития и посещения на Азуле на едно от тях. Приятно ми е да отбележа, че отношенията между Русия и ЮНЕСКО се развиват постепателно. Изхождаме от това, че ЮНЕСКО е била и остава ключова международна междуправителствена организация, работеща в областта на хуманитарните връзки, каза президентът на Руската федерация. По думите му, това вече е второ посещение на Одри Азуле в Русия. Владимир Путин също така обеща, че ЮНЕСКО винаги ще може да разчита на подкрепата на Русия. Ние винаги сме на ваше разположение и в същото време разчитаме на вашата помощ и подкрепа, включително и методическа при реализирането на нашите национални планове, каза той.
На свой ред генералният директор на ЮНЕСКО заяви, че нейната визита в Русия е съвпаднала с много важен период. Това е важно за ЮНЕСКО и искам да ви благодаря за ключовата роля, която Русия играе в дейността на организацията в продължение на 65 години. Освен това, Русия продължава да играе такава мощна роля и днес, каза Азоле. Тя отбеляза също така, че сега, когато международните отношения понякога са напрегнати, ЮНЕСКО е изключително конструктивна и полезна платформа за взаимодействие между държавите. По думите и целта на организацията е да се постигне мир и хармония между страните, да се намали политическото напрежение, което понякога е помрачавало дейността на ЮНЕСКО. В Москва на генералния директор на ЮНЕСКО беше връчено почетно звание член на Руската академия на изкуствата. Освен това и бяха показани забележителностите на Московския Кремъл, който е в списъка за световното наследство на ЮНЕСКО. По-рано Азоле сподели в интервю за ТАСС, че визитата и в Москва е много важна за ЮНЕСКО. По думите и това трябва да спомогне за укрепването на двустранното сътрудничество в решаването на проблемите на съвременния свят. Още новини ще намерите на сайта ни www.alfa.bg. Не пропускайте, държавата днес в 18 часа на жълтите павета е в 18.30. Отново честит празник на всички дами. Хубав ден от нас! We'll be right back.